Симеон Мечев напредва. Удар от Симеон Мечев. Хубаво изпълнение. Гол! Берое повежда. Густаво Босато можеше да извади този удар, но не го прави. Симеон Мечев в 54-та минута открива резултата. Не трябва да бъдем никак изненадани от това, че далечната дистанция е тази, от която Мечев се разписва. За огромно разочарование на Саша Ирич. И ето, че Симеон Мечев и неговия удар се оказват фактор в битката за титлата. Наперена походка в стил Конор Макгрегор от Симеон Мечев след, въпреки неточността на Густаво Босато, в много красивото падение, което той реализира. Многократно упрекван Густаво Босато, спасява от ЦСКА в доста мачове, в доста ситуации, но трябваше ли да бъде позволявано на Симеон Мечев да стреля. Никой не се приближава до Симеон Мечев. Юрген Матай отстъпва, оставя Джеферсон да отиде и да бие Симеон Мечев, което явно не се случи на време, защото Симеон Мечев успя да стреля. Тръгна да хваща топката Густаво Босато, тя се завъртя допълнително наляво. Саши знае най-добре кой точно сгреши, но вината сякаш е споделена между това да се позволи на Мечев да стреля и на Густаво Босато.